Здравейте! Днес ще поговорим за успеха или неуспеха на едно сравнително ново предаване в български ефир, което избраха да се нарече Звездите в нас. Този нов състезателен формат дебютира по нова телевизия през септември 2022 година и е промотиран като новия най-гледан формат по българските телевизии. При първоначалната комуникационна кампания от продуцентите, предаването е представено като вариант на като две капки вода, което позволява на хора от публиката да имитират известни изпълнители и да се състезават за парична награда. След пускането на първи епизод, предаването получава негативна обратна връзка и рейтингът му на база оценката на зрителите не оправдава очакванията на продуцентите. В процеса на излъчване рейтингът на предаването пада спрямо предаванията, излъчвани в същия времеви диапазон. Самата продукция не предприема мерки за прилагане на обратна връзка от зрителите и това води до спад на рейтинга на предаването. Как изглежда то? Звездите в нас е реалити формат, който следва модела на Starstruck. Първият официално излъчен епизод на новия формат е на 11 септември 2022 година по нова телевизия от 20 часа. В България форматът е ограничен до 12 епизода, излъчени в периода 11 септември 11 декември 2022 година в часовия диапазон от 20 до 22 часа. При първоначалната кампания за реклама на предаването, то е представено като вариант на като две капки вода за редовните зрители на предаването, които искат да имитират своите идоли. Т.е. парична награда от 50 000 лева, като оценяването на участниците се извършва от жури и публиката на предаването. Един от основните проблеми, които се забелязват при първоначалната и съпътстващата комуникация по време на излъчването на епизодите, е липсата на прозрачност относно методологията и динамиката на играта. При първоначалната комуникация относно методологията на провеждане и начина на оценяване на участниците, информацията, която е предоставена в основната страница на предаването е, както и в социалните мрежи, не дава пълна яснота спрямо очакванията на зрителите. По време на излъчването на епизод 1, обявените правила за провеждане и оценяване на участниците се разминават спрямо предварително комуникираните. По време на въвеждащата част пред зрителите се представя методология на оценяване, която ограничава правото на глас до журито и физическите зрители, които присъстват в залата на заснемане. При проследяване на комуникацията по време на провеждане на предаването в социалните мрежи и в медиите, основният двигател на интерес към каналите на комуникация е обратна връзка от зрителите и дискусия за представянето на участниците. При излъчването на първи епизод от предаването на база на данни на RedLink, предаването успява да постигне рейтинг от 9,2 и се нарежда на четвърто място в класацията ТОП програми на седмицата. Спрямо очакванията на зрителите и предварителните оценки и измервания, предаването достига целевия рейтинг и се нарежда над останалите формати на нова телевизия, излъчени през същата седмица. По време на излъчването на епизод 1, публиката се въвежда с методологията на играта, методите на провеждане, динамиката на колаборация между отделните участници и методологията на оценяване. След края на епизода, на база реакция в социалните мрежи на предаването, при които се наблюдава тенденция за негативна обратна връзка от зрителите. След първоначалната обратна връзка се разглежда спад в рейтинга на предаването спрямо първата седмица. По време на излъчването на предаването, основният метод на комуникация с зрителите е социалният профил на предаването във Facebook. По време на всяко предаване се излъчват постове, които промотират интереси и представят отделните изпълнители. При разглеждането на интереса за търсене на информация за предаването се забелязва видим спад след епизод 1 до момента на излъчване на последния епизод. За сравнение с интереса към друго предаване, което е излъчвано по същото време и е в нов формат, който навлиза при зрителите, може да се разгледа забраненото шоу на Рачков. По време на излъчването на предаването и с навлизане на пика на сезона на телевизионните предавания може да се види покачване в рейтинга на забраненото шоу. При излъчването на епизода в седмица 40 от 22 година рейтинг на предаването, за да успява да постигне по-висок резултат спрямо епизод 1.
Седмица 40 може да се проследи успех на излъчения епизод, който успява да постигне рейтинг от 10,4 пункта, което е увеличение с 1,2 пункта спрямо 9,2 пункта за предишния период. При разглеждането на следващите излъчвания на епизодите на предаването и на съпътстващата комуникация в социалните мрежи, се забелязва липса на обратна връзка от продукцията при комуникация с зрителите. Комбинирано с превъждането и представянето на предаването, сравнени с останалите формати, излъчвани в същият времеви диапазон, предаването не успява да задържи стабилен рейтинг през сезона. Финалът на сезона успява да постигне рекорден резултат, който задминава оценката на епизод 1. Спрямо първоначалното рамкиране е достигнат резултат и предаването достига втора позиция спрямо останалите предавания след изключване на футболните събития от сравнението. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз предлагам съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!